Ако имаш ипотечен кредит или планираш такъв, 2026 година е ключова за теб. И ето защо. Плаща лихва вече не е това, което беше. С влизането на България в еврозоната, начинът по който се определят плаващите лихви по кредитите се променя. Те вече се обвързват с европейския индекс Euribor. Какво означава обаче това на практика? Лихвата ти вече няма да зависи само от българския банков пазар, а директно от решенията на Европейската централна банка. Euribor е по-чувствителен индекс. Той реагира по-бързо както при покачване, така и при понижение на лихвите в Европа. Това означава, че и при плаващите лихви може да се променят и доста по-често. Важно е да уточним едно нещо. При преминаването към новия индекс няма внезапно увеличение на лихвите. Банките прилагат коригиращи механизми, така че размерът да бъде запазен по същия начин, до който е в момента. Но формулата е различна и бъдещите промени ще следват по-директно движението на Euribor. Дълго време плаващите лихви в България се възприемаха като по-евтиния избор. Кредитите бяха обвързани с българските депозити по банките, а те бяха на рекордно високи нива, което даваше една позитивна и една спокойна среда, така че лихвите да не се покачват и да се коригират рязко нагоре или рязко надолу. През 2026 година обаче това вече не е така. Реалният риск не е самата плаваща лихва. Рискът е да не си подготвен за промените в месечната вноска. Затова ако имаш ипотечен кредит, провери на какъв индекс е обвързан. Ако предстои да теглиш, не гледай само процента, а поносимия риск за бюджета ти. Плаваща лихва не е лоша, но вече не е същата. 2026 година не е година за паника, а е по-скоро година за информиран избор. Ако ти предстои да теглиш кредит или вече имаш такъв, не знаеш какво да правиш в тази ситуация и имаш нужда от консултация, пиши ни налично или долу в коментари и ще свържем с теб за безплатна консултация.